Добър вечер! Гледате новините на Телемедия. Започваме с акцентите в емисията. Оранжев код за горещо време е обявен за утре в Пазарджик. До кога ще продължи топлото време? Отговор търсим в новините. Младежите от българският Червен кръст в Пазарджик раздават безплатна минерална вода. С иновативно ток-шоу Хебър представи отбора си за новия сезон в Суперволей. Оранжев код за опасно горещо време е обявен за утре в Пазарджик и още няколко области. В останалата част над страната кодът ще е жълт. Очаква се на места температурите да достигнат до 40 градуса. До кога ще продължи горещото време и нормални ли са тези температури, разказваме в следващия репортаж. До края на юли страната ни ще остане в плен на горещи въздушни маси, идващи от Северна Африка. Те носят високи температури, а жегата ще е съпроводена и с традиционната за такива обстановки запрашеност на атмосферата с фин пустинен пясък. Температурите не са някакви фрапиращи за месеца. Имали сме и много по-високи температури за юли. Като най-високите температури по принцип се измерват в периода между 23 и 31 юли, но пък фрапиращите високи температури са измерени на 4 и 5 юли 2020 година между 42 и 44 градуса. Тогава са измерени най-високите температури за нашия регион. Иначе високи температури от порядъка на 40-41 градуса са измервани при нас за юли месец. Локални валежи имаше на места, които бяха краткотрайни, но пък като количество големи. А юни месец пък беше така много дъждовен? Да, те месеците, нормално е юни да е дъждовен месец. Той по нормите, той е най-дъждовния. Според метеоролозите, през последните няколко години лятото се измества и горещините продължават и през целия месец септември. Юли и август са може би най-топлите месеци. До края на седмицата очакваме високи температури, като в неделя може нахлува студен северо-западен фронт, който малко ще ни поразклади. Но от понеделник пак започват големите топлини, като в сряда се очаква една от най-високата температура, около 41 градуса. Температурата на почвата е много висока, тя е над 53 градуса на повърхността на почвата, което е доста фрапиращо. Не е полезно това? Температура, да. А до кога се очаква да продължат тези горещини? До края на юли ще имаме такива високи температури. После от август месец вече започнат температурите да бъдат в нормите между 31 и 36 градуса. През юли са измерени и едни от най-високите температури в България. През 2000-та година горещините също са били дълги и рекордни. Най-топло е било на 5 юли, когато в много градове са отчетени най-високите температури, откакто се мери температура на въздуха. Заради високите летни температури, младежите от Българския Червен кръст в Пазарджик раздават безплатна минерална вода на хората. Още за благородната инициатива вижте в следващото видео. Настоящата седмица със сигурност ще е една от най-горещите през цялото лято, ако не и най-горещата. В четвъртък и петък се очаква градусите да доближат 40, а това създава и риск за здравето на мнозина. От БЧК напомнят, че високите температури през летните месеци могат да поставят в риск здравето и живота на всеки, особено на възрастните, хронично болните и децата. Поради високите температури тази седмица от БМЧК Пазарджик сме сложили един пункт за вода, в който хората ще могат да минат, да се разхладят. Спират ли се хората? Взимат ли? Да, изненадани сме, доста хора се спират в тази жега, взимат си вода, разхлаждат се, предлагаме им да седнем. Всички преминаващи много се радват, като видят, че има такъв пункт за вода, защото в жегите на всеки му е топло и всеки ще се зарадва да види, че може да си вземе вода и да си почине малко, да си олекне в жегата. Според Пазарджикли, инициативата на БЧК е изключително полезна и трябва задължително да се организира и из други части на града. Чудесна инициативата. Приветстваме към възрастните хора да се обръщате предимно и към майките с малки деца. Има нужда да се разходят хората с по една част. Ами това е много хубаво. Много хубаво, че има по-възрастни хора, които наистина в тази жега
може да им се случи нещо по-лошо и затова е хубаво да има водичка. Младежите ще продължат с раздаването на минерална вода и през следващите летни и горещи дни. Жегите не попречиха на 58-годишен мъж от село Семчиново да седне зад волана с 3,88 промила концентрация на алкохол. Пияният шофьор е установен при специализирана полицейска операция на територията на област Пазарджик, при която са проверени над 1200 човека. Всички установени по-характерни престъпления ще откриете на сайта ни telemedia.bg. А сега се пренасяме на юг. Представителният танцов състав Чудесия бе българският културен посланик на един от най-старите фолклорни фестивали в Гърция. От южната ни съседка нашите танцори си тръгнаха с признанието за най-добрият български ансамбъл, участвал в 55-годишната история на културният форум. 8 концерта, част от които самостоятелни и фурор сред публиката. Така накратко може да се опише участието на Чудесия на 55-то издание на фестивала за среща на различните култури в гръцкия град Кардица. Един уникален форум, на който гостуваха ансамбли от цяла Гърция на първо четене, плюс държави като Тайланд, Сърбия, Румъния и България, разбира се. Бяхме обявени за най-добрия ансамбъл, участвал някога в 55-годишната история на този фестивал. Наистина съм много горда с танцорите си, благодарна съм за помощта на родителите, за всеотдайността и вниманието от страна на община Пазарджик, младежки дом и всички, които застават зад мен. Фестивалът дава възможност всяка страна да представи своята култура и традиции, а ансамблите, които участват, са професионални, разказва Таня Димитрова. Тази покана ни бе отправена от националната секция ЦИОВ за България и бяхме официален представител на България. В Гърция Чудесия се представя с 32 танцори. Сега талантливите деца и младежи на Пазарджик се подготвят за следващите си предизвикателства извън страната. Следващата страхотна покана, след редицата успехи, е нещо наистина уникално. За първи път ще участваме в международен фестивал, конкурс, обаче с конкурсна цел в Румъния, град Тулча, където ще представим България, но вече на конкурсно ниво. Хореография от световна величина ще журират там. Фестивалът е за деца и младежи, така че от 8 до 12 август заминаваме за Румъния, град Тулча. А от 15 до 20 август младите таланти заминават за сръбския град Ужице, където за втори път ще участват в детски фестивал с ансамбли от цял свят. Продължаваме темата с българският фолклор. Разказът на Лилия Иванова в следващите минути ще ни пренесе в обстановката на събора в Рожен. Лили, която е сътрудник на Телемедия, се е опитала да улови с камерата си всичко най-важно от срещата на родолюбивите българи на поляните край Смолян. В рамките на 3 дни Рожен се превърна в туптящото сърце на България. Роженските поляни събраха хора от цялата страна и много гости от чужбина. Празникът беше посветен на 111 години от освобождението на Родопа и 120 години от Илинденско-Преображенското въстание. Програмата беше много интересна, от самодейните състави до професионалистите, като първата вечер беше вечер посветена на певци от цяла България, които поздравяват Родопа, а втората вечер беше вечерта на Родопа планина. Междувременно през деня, освен на тези изпълнители, имаше възстановка от клуб Традиция на боевете при Шипка, което успях да видя и ми подейства много развълнуващо. Другото е Багатур. Това е един призив от тяхна страна да се върнем към миналото ни, да го опознаем, да намерим, да се получим от него, защото ние имаме база или основа за самочувствие като българи. На събора бе открит 111-метровият пилон с българския трибагреник, а пред него бяха изписани заветите на различни райони в България. Знамето се вееше рано сутрин до късно вечер
И забелязах, че който стъпеше на поляната, на централната сцена, всеки отправяше поглед нагоре и се възхищаваше. Мисля, че това е един вид обединител на нацията, защото все пак има нужда българина да малко да се неговите патриотични чувства да бъдат събудени. В националния фолклорен конкурс на Роженските поляни участваха много самодейни певци, танцьори, инструменталисти, групи за народни обичаи. Интересен бе и конкурса за автентична мъжка, женска и детска носия. На Роженските поляни беше изградено и истинско етноселище Бащино огнище. За мен беше удоволствие да виждам млади хора в народни носии, които бяха толкова красиви. Самите им лица бяха въодушевени, танцуваха, играеха. Ангелският глас на Валя Балканска взриви публиката и успя да обедини с песента «Хубава си моя горо» хилядите българи дошли на празника. Гледате Телемедия, продължаваме със спорт. Днес бе изтеглен жребия за европейския турнир за купата на ЦЕФ. Хебър си заслужи директно място в една 16-та финалите. В края на ноември пазарджикли ще срещнат победителя от матча между Алурон Заверче и Хардберг. А с нощи пък Хебър представи състава си за новото първенство в Суперлигата със специално Хебър толк-шоу, което бе излъчено от покрива на драматично-куклен театър Константин Величков. Водещ бе любимецът на телевизионната и театралната публика Александър Кадиев, а гости бяха президентът на клуба Александър Иванов, спортният директор Тодор Алексиев и легендата на българският волейбол и настоящ анализатор Николай Иванов. За пореден път волейболен клуб Хебър се доказа като най-иновативният клуб у нас. Този път двукратните шампиони на България избраха нестандартен начин с толк-шоу да представят отбора и целите за предстоящото първенство на България и мачовете в Европа. Студиото бе позиционирано на покрива на театъра в Пазарджика, водещ бе любимеца на публиката Александър Кадиев. Негови гости бяха президента на Хебър Александър Иванов, спортният директор Тодор Алексиев и легендата на българския волейбол Николай Иванов. Какви са, така да се каже, целите на Хебър? Какво сте си подготвили за новия сезон? Ние преди толк-шоуто съшегувахме с теб, че горе-долу целите всяка година са ни едни и същи. Наистина за първи отбор амбициите продължават да бъдат спечелване на всички трофеи в България и силно представяне в Европа. Свикнахме с тези неща и ни харесва и затова искаме да ги продължим. Човек свиква с хубавото. Свиква с хубавото. Истината е, че ние всяка година наистина борим с всички трофеи, но основната ни работа е в същината, в ядрото на клуба да развиваме. Да го развиваме във всички направления. Съответно, освен като клуб и администрация, трябва да продължим да го развиваме и чрез школата, в която предстои да продължим да инвестираме и още по-стратегически, ако мога така да се изразя, да продължим да инвестираме и във втори отбор, които са всъщност връзката между школата и между първи отбор. Така че целите пред нас са ясни. Победа на всички фронтове и създаване на така пълен комплект от спортни дейности, които може да дадем. А всичко останало, ние и това си харесваме. Да създаваме наистина един клуб, който вълнува хората, който ги кара наистина да имат повече самочувствие. Защото неведнъж сме казвали, че всъщност спорта то е способ да добиеш различни неща, които не можеш през ежедневието. Хората добият самочувствие през спорта, ако щеш, ако го използват за здраве. Така че тия неща също са ни на дневен ред и продължаваме да ги си гоним. Хебър има важна роля за така подема, който така се случи в последните, може би, 2-3 години в нашия клубен волейбол. Самите клубове вече усетиха, че когато правят това нещо, което прави Хебър, по една и друга причина се дига общото ниво. Привличането на класни състезатели
състезатели, от които пък младите български състезатели и хората и младите момчета в техния клуб имат от кого да се учат и от кого да гледат и кого да следват. И това е хубаво не само за техните момчета, но това е хубаво за всички български млади. Изобщо за цялото ниво на спорта в България. Се идват професионалисти, които носят своя професионализъм, своя колорит, своя интерес, което допълнително дава един тласък на родния ни шампионат. Каква е твоята роля в отбора? Моята работа ще е да съм близко до отбора, да съм връзката между отбора и тях, които търсят този волейболен прочит, който са нямали тези години. И моята работа ще е да комуникирам с играчите, с треньора, да комуникирам от нали, щаба ни с шефовете, което е нещо много хубаво. В рамките на самото ток-шоу участие имаха кмета на Пазарджик Тодор Попов и старши треньор на отбора Алберто Джулиани. Представен бе и състава, към който се присъединиха 7 нови волейболисти. Треньор ще разчита и на няколко момчета от школата на клуба. Националите по джудо ще спрат подготовката си в началото на месец август, ако федерацията не получи допълнително финансиране от държавата, обяви президентът Румен Стоилов на пресконференция днес. След това доцент Стоилов връчи премия на 17-годишният пазарджиклия Емил Вълчев за сребърния медал, спечелен на Европейското за кадети в Загреб през юни. Личен треньор на младия талант е Георги Георгиев, бронзов медалист от Олимпийските игри от Атина 2004. Силни грамотевични бури, идващи от Сърбия, има вероятност да достигнат страната ни, предупреждават синоптиците. Очакваните пориви на вятъра може да надминат 100 км в час. Ще стигне ли бурята до нашата област? Гледайте в прогнозата за времето. Още новини търсете на нашия сайт telemedia.bg, както и в страницата ни във Facebook и в нашия YouTube канал. От екипа ни са пожеланията за приятна вечер!